Карадере. Това е последният див плаж на България. Тук няма никаква инфраструктура. Тук е единствената плажна ивица в страната ни, на която няма обхват. На 28 и 29 беше направена проверка от Изпълнителна агенция по гори на Карадере по сигнал на Национална асоциация Българско Черноморие. Тези хора дойдоха тук, твърдейки, че ще прегледат и запишат всичко във връзка с целия плаж. Те бяха обективни в внимателното намиране на нарушения. Казвам се Павел и се случи така, че преди 2 дни ми съставиха акт за нерегламентирано изнасяне на дърва от гората за огрев в размер на 0,1 кубически метра, което не беше така, понеже се опитах да им обясня, че тези дърва са сухи, паднали са от наводненията миналата година, които се случиха тук на Карадере, и ги бях събрал, за да опъна своята сянка и да се пази от това готино слънце. Глобяват момче за 4 паднали дървета от гората, а не им пука за огромната сеча там в защитената гора, където с камиони всяка седмица се изнасят тонове зелени, живи дървета. С тях имаше и журналистка, така, която никой няма разбра, не се представи на никой. Написани бяха някакви тенденциозно представени статии, в които дори заглавията бяха само неистина. Това въпрос палихме малък огън точно на прибоя. Ето там е мястото, където беше огъня. Понеже тогава нямаше вълни, а сега са придошли вълните и огън е почти отнесен местото с дърва изхвърлени от морето. Обвиниха на, че сме запалили огън върху дюните. После се съгласиха, че огъня не е върху дюните. Наистина огледаха местото. Може би са объркали, понеже беше тъмно, когато дойдоха. Нощно време. Не са ни правили акт, понеже няма нарушение. И се тръгнаха. През това време, без да разберем, са наснимали, както съм гол. И после разбрахме, че има някаква публикация. Пияни палят огън по дюните. Те бяха прави, че сме в правонарушение, когато слагаме табела "Пазете дюните" върху скоро образувани дюни. В годините са правени много неща, правят се ежегодни пролетни и есенни почиствания, идват хора, които... Това е дълъг и огромен плаж, това е 3 км и половина ивица почти, която обаче въпреки това доброволци идват и се правят такива почиствания, хората се грижат за това нещо. В по-напредналите страни принципно държава и граждани заедно работят за запазването на природата. Там обществото ясно осъзнава ценността на места като Карадере. Тук диалог липсва. I'm Thomas, I'm from Belgium. I was trekking along the coast and I was looking for a beautiful beach with not too many bars, not too many hotels, quiet and the natural beach, and I found paradise here. Тази проверка, която Изпълнителна агенция по гори трябваше да направи, тя не трябваше да се състои в това да се дойде и да се разтурят 2-3 огъня, да се направят един акт за 0,1 кубически метра дърва. Има много по-съществени и болезнени проблеми на Карадере, свързани с предназначението на земите, горите в случая, която е в чиято компетентност е точно Изпълнителната агенция по гори, заменките, които, както знаем, са правени тук в района, и всички тези неща, които в крайна сметка рано или късно някой трябва да направи проверка за тях. Местните инициативи, които са за запазване на плажа, и местните структури, общински и държавни, би трябвало да седнат и заедно да помислят как може да се регулира правилното използване на плажа, да се обозначат дюните, да се сложат табели в гората, да се направят тоалетни, да се регламентират огнищата, да се намали въобще цялостната вреда от присъствието на така или иначе вече многото хора, които намират последното убежище на непокътнати от бетон. Правилните посоки, които може да се работи, тъй като такова нещо в България все още не съществува, да бъде първият
див урегулиран къмпинг. Такива има по цял свят, във всяка една държава, в Гърция, знаете, където много наши сънародници ходят и летуват вече там. И защо да не направим едно такова нещо тук? Да имаме подобен начин и възможност на хората да имат този начин на къмпингуване, летуване и така нататък, което да запази самото Карадене.